И така, добър вечер. Уважаеми гости, преди официалната част на гала концерта и награждаването, ще имаме възможността да направим презентация на един от нашите спонсори тази година на фестивала, именно компанията за ръчно изработени китари Кремона. И така, днес, за да презентират китарите, сме поканили господин Боян Дойчев от град Варна за първата част на презентацията. Аплодисменти! А във втората част на презентацията ще чуем господин Цветан Недялков и Христо Нейчев, също от София. И така, господин Дойчев, като гледам, взе първо Фиеста, може би една от любимите китари на изпълнителите на класическа китара, като масивния капак е от спрус и дъно, а страните са от индийско розово дърво. So the first Cremona guitar is probably one of the favorite guitars of the performers of classical music for students. A solid spruce top and sides and back from Indian rosewood. И така, господин Дойчев. Следващият инструмент, който господин Дойчев ще ни представи, всъщност се казва Роза Дива. Тази китара е красива и звучна представителка на Кремона Фламенко серията. Масивен капак от спрус и масивно дъно и страни от сребърен дъг. So, this Cremona guitar is a beautiful and bright sounding representative of the Cremona Flamenco series. Solid spruce top and solid side and back, a bent back of silver oak. Thank you.
Господин Дойчев ще ни представи една ученическа китара, представител на богатата гама от ученически инструменти с масивен капак и кедър. И хубавото на Кремона е, че произвеждат китари с различни мензури, които са подходящи за ученици на всяка възраст. So, this is a representative of the rich line of student guitar with solid cedar top. And it's good that they are making guitars suitable for the students of any age. Аплодисменти за господин Дойчев. И... уважаеми дами и господа, Цветан Недялков. Аплодисменти. И Христо Нейчев. Така, господин Недялков ще свири с модел, който се казва R35E. И всъщност това е крилицата на металострунните китари Кремона. Доста красива и с уникално чист и хубав тембър и звук. Капак е от масивен спрус и масивни страни от, и дъно от индийско розово дърво. Електрониката е L-Airbags. So, this is the queen of the Cremona steel string guitars. Beautiful and crisp sound. Христо Нейчев ще ни посвири на F65CWC. Това е една перфектна китара за изпълнители на сцена, като капака е от солиден кедър, електрониката е Fishman, класика 3. So, Христо Нейчев will perform with the perfect guitar for the performing musician. Solid cedar top and Fishman класика 3rd electronic.
Thank you.